Здравейте. Значи, предвид давах някаква практика, някакво упражнение за форми на глаголите. И сега искам да видим дали имате представа за тези неща, за тези окончанията. Нека да видим. Да, миналото време. Многото ами и сегашно искам да видим, защото и за сегашно имаме някои въпроси. Например. Какво правиш на бензиностанцията? А, добре, Олга, какво правите, какво правим, или какво вие правите, или какво семейството ви прави на бензиностанцията? Сипвам бензин. Направи бензин. Сипвам бензин в колата. Да, другите обаче, примерно ако имате децата, те няма да сипват бензин, така ли? Те какво ще правят на станцията? Mm-hmm. Искат да купят много сладки неща, бонбони всякакви и сладки. А, сладки неща, да. Какво правят хората в пожарната? Нямам представа, какво правят. Какво правят хората в пожарната, Олга? Не знам. Хората в пожарната пушат, да, сигари. И чакат за... Нещо, може ли яде? Да, на да, може би нещо да ядат. И чакат за някои визови, за някои екстрени ситуации. Гасят пожари. Гасят пожар. Това не правят в пожарната, това правят извън пожарната. Добре, какво правят в пекарната? Хляб. Да, приготвят хляб, правят хляб. Обаче, ако вие ние сме купувачи, какво правим? Ние купуваме. Клиентите купуват прясни неща, как казунаки, добре, и баница, круасаните и хляб, така нататък. Добре. Какво правиш при обуштари? Добре, какво прави обуштара? Той какво прави обикновено? Направя обувки, делат... Той ремонтира, да, той прави обувките. А, някакъв ремонт, да. Какво ние правиме при обуштара? Ние питаме, да, за... Правиме една поръчка. Питаме за помощ. Кого? Mm-hmm. Плащаме. Обясняваме. Mm-hmm. Обясняваме му какво да правим. Ага, използвам. И лесно е да можете... Можете ли да ги вземате на време, нали? Едно, трябва ли да ви ставят толкова рано? Да, трябва да отива... Дете в училище. Да, да събирам децата. А след това можете ли да пак да спите? Да. Да. В съботно време може да спя до 10-9 часа. За вас е много късно, за мен не е късно. Аз също събуждам, може би в 7, обаче не ставам в същото време, защото искам да... Не знам, не искам и да ставам веднъж.